на терена. Благодаря, успех. И аз благодаря. Добър вечер и от мен Борис Касабов тук от коментаторската кабина на Националния стадион Васил Левски. Янков. Тодоров. Кремелиев от дясно. Тодоров предпочете да играе с Боримиров. Сега вече Кремелиев. Центриране, великолепен удар на Илиян Илиев и 1-0 за Левски. Минутата е 12-та, един, бих казал, изумителен гол. Ето за такива изпълнения. Публиката ходи по стадионите, такова нещо хората искат да наблюдават. Наистина един гол, който, предполагам, уважаеми зрители, е доставил удоволствие и на нас. Едно изпълнение, за което мисля, че заслугата е изцяло на голмайстора Илиян Илиев. Стоилов. Висока топка и Янков, и от главата на Златко Янков Петър Михтарски показа, че може да играе добре и в защита. Този път корнера ще бъде Янков към Боримиров. Станимир Стоилов. Хитро подаване към Наско Сираков. Да видим какво ще направи централният нападател на Левски. Димо Момиров посочва бялата точка пред вратата на Ненов. Сираков. И 2-1 за Левски. Безпощаден бе голмайстора на сините. Мнозина от вас може би си спомнят, в миналия кръг Наско Сираков пропусна от бялата точка в матч срещу Ботев Пловдив. Но както заяви самия той след матча, камейката на ЦСКА видяхте Йордан Филипов, треньора на вратарите най-близо до вас. Топка за Сираков в наказателното поле. Финт на Сираков. Подаване към Станимир Стоилов. И това е 3-1 за Левски. Всъщност, може би Боримиров е голмайстора. В купа от играчи не можах да видя добре, но голът заслужава адмирации най-вече от към изпълнението на Наско Сираков, който за пореден път доказа, че знае как се надиграват бранители. Сега ще видите повторението на това положение. Минутата е 41. Футболист на Левски, а и на ЦСКА лежи на терена. Ако не се лъже, Илиян Илиев и Виторио Павлов са футболистите, които се нуждаят от лекарска помощ. Видяхте преди малко и таблото. Това става около 2 минути преди края на първото полувреме. Полувреме, което обаче точно Момиров ще реши кога ще завърши. Тодоров. Фаулиран от Михтарски. Кремелиев отново се е включил отдясно. Много активно и силно играе Кремелиев в този матч. Боримиров. Центриране. Сираков. Удар с глава на Сираков. И резултатът вече е 4-1. Много набъбна резултата в последните минути, но това е израз на надмощието, което сините упражниха след изравнителния гол на Петър Михтарски. Сираков отбеляза гол-близнак с този, който вкара и в пролетния полусезон срещу отбора на ЦСКА. Извиси се на всички. Страхотен, неспасяем удар. Удар, срещу който дори и силен вратар като Ненов нямаше какво да направи. И така точно в 45-та минута на срещата виждате още веднъж повторението. Заслугата, разбира се, и на Даниел Боримиров, който светкавично центрира топката към Сираков, след като преодоля Войнов. Ето още веднъж Сираков, а топката влезе наистина там, където никой не можеше. Кремелиев с сериозна заслуга за първи и четвърти гол на своя отбор. Илиян Илиев. Самостоятелен пробив, не бе спрямо от защитата на ЦСКА. Продължава да е с топката Илиян Илиев. Висша техника. Сега нарушение, бе пресиран. Всеки момент ще даде край на това успешно, много успешно полувреме за отбора на Левски.
Спечели поредния двубой с Зафиров. Стоилов. Няма сигнал на Момиров. Подаване към Сираков. Много красиво, много атрактивно изпълнение с пета покрай левия страничен стълб. А на терена бе хвърлена бомбичка. Мисля, че сега ще видите. По-точно от димка, която създава малко италианска атмосфера. Не характерна за нашите стадиони. Дано димът се разнесе бързо. Мисля, че Момиров трябва да поизчака малко. Ето, виждате. Точно така и стана. Той поглежда своя часовник. Ето го и светлинното табло. ЦСКА Левски 1/4, Илиев 12-та, Лихтарски 20-та. След това Сираков 24-та дуспа, Боримиров 41-та и Сираков 45-та минута. Второто полувреме не се различава особено много от първото. Левски напада по-често, ЦСКА търси контратаката. Янков отново. Кременлиев. Боримиров. Към Сираков. Подаване с пета към Боримиров. Удар на Боримиров и 5/1 за Левски. Също един гол. Образец един гол. Просто бих казал плод на наистина голямото въображение в нападение, което демонстрират сините и особено техният капитан Наско Сираков. Като нямаше какво друго да направи, Сираков хитро, с пета, с левия крак, чукна топката към Боримиров и неговия удар направи за пети път Ненов безпомощен на Боримиров в долния десен ъгъл. Гол от началото на този шампионат. Днес обаче отбеляза 2. Нещо, което не се отдава на футболист всеки ден на матч срещу ЦСКА, но пък наистина превъзходството на Левски поне до този момент е очевидно. Гинчев към Илиян Илиев. Видов е срещу него, но Илиев изпусна топката да излезе в тъч. Който също може би се готви за влизане в игра. Кънчо Йорданов този сезон в отбора на Левски до сега не е взимал участие в вечното дерби. Но предвид големия резултат в полза на сините, може би Георги Василев ще го... Както ми подсказва колегата Жорж Кунчев, това е 7-ми ъглов удар в полза на Левски. Опита да намери Зафиров, не го разбра младото крило на ЦСКА. Коилов добре се намеси в ситуацията. Ето и втората смяна в отбора на Левски. Станимир Стоилов получава аплодисменти на публиката за силната си игра в този матч. Стоилов, който обаче се ориентира трудно и веднага даде възможност за ответна контра на сините. Добро подаване с глава към Златко Янков. И тук е до втора дуспа в полза на Левски. Сираков. И това вече е 6/1 за Левски. Очерта се един наистина разгром. 6/1 в матч като този. Не може да бъде нищо друго, освен среща, която очевидно футболистите, а и привържениците на Левски ще помнят дълго време. Доиграва се вече тази среща. Сега Кременлиев би трябвало да предостави топката на футболистите от ЦСКА. Така стана. Павлов по 5/0. Ето да видим сега. Боримиров влиза в наказателното поле. Поредна опасност. Наско Сираков
Страхотно разбъркане и в крайна сметка 7-1 за Левски. Резултат, който наистина и най-големите привърженици на отбора едва ли са очаквали. Ето, че след 26 години отбора на Левски отново успя да постигне 7 гола в вратата на ЦСК. Автор на този седми гол стана отново Наско Сираков. Абсолютен герой в мача с 4 точни попадения. Но този гол при всички положения, мисля, ще се съгласите с мен, уважаеми зрители, бе плод на тоталното объркване в защитата на ЦСК. С тези 4 гола Наско Сираков вече има 10 отбелязани в шампионатни срещи срещу отбора на ЦСК. Нихтарски отново бе спрян. И Гинчев чисто в тъч. Вече 3 минути и половина се играят след редовното време. Публиката е станала на крака и очаква последния сигнал на Димо Момиров. Стойчо Стоилов в наказателното поле и в крайна сметка от крака на Гинчев ъглов удар за ЦСК вляво от Пламен Николов. Виждате трибуните. Белейна станция с ръководител Емил Щамлер. Повторение Димитър Кожухаров. Тон режисьори Иван Иванов, Наталия Йосифова. Оператори Емил Цветков, Климент Сърмабожов, Петър Андреев, Пламен Тошев. Директори на продукция Тома Чолаков, Иван Пиляков. Отговорен оператор Красимир Василев. Режисьори Григор Николов, Тодор Попов. Само преди секунди прозвуча последния съдийски сигнал на Димо Момиров, за да възвести голямата, наистина голяма победа на Левски срещу неговия вечен съперник от ЦСК. Крайен резултат 7-1. Снимка за спомен на сините в центъра на терена. Сега отново колегата Крум Савов ще потърси интервюта с някои от героите на срещата. Аз да ви припомня, че за вас също така работиха Георги Попвасилев, Крум Савов, а от коментаторската кабина на стадион Васил Левски за вас коментира Борис Касабов. Само след малко колегата Крум Савов, както вече ви казах, ще говори с някои от футболистите. Виждате в момента вратаря Румен Ненов е до него.